с което тя естествено побежда на Едита Шауфлер. И отново французайката Ева Серанов, шампионата на обръч. Едно откритие на българската треньорка Костадинка Танасова. Много вложи труд в нея. Костадинка Танасова, сега с нея работи Снежана Младенова. Висока оценка от 9,966 получи на това съчетание Ева Серано. При обръчите в момента подреждането е Кабаева и Шауфлер. При женските ансамбли Гърция, Беларус, Украина, Франция, Словения, последни за сега с сбор от 19266.